Кој да ви такви? Викам Бутол. Још. Ама он вика се заебаваш цела вечер со не ми изнервира, вика тоа така му рекол. Мари сон главата. И сега му викам на Буто, сега вечер ќе дојдам тачно на паузи. И рекол, си чуби. Сега бил, сега баш. Каде? Чашија. И викам, Новото женски. вечер ќе дојде так и ќе се качам. И ќе подрапнам, викам на. И да видим дали ја знае или не знае. Дали она го знае, Бацевски. А не, до вчера срце мрце, сега па не ме знаела. И па мајме. Ако не, човек па македонче. Ќе го товарим у југото и готово. Југото дојде ќе да се топим унатре. На ночу кола. Сега, влеам унатре, за 2 минути бара. А сад, бара! Унатре не се диша. Значи би му викам, много бързо знаеш. Така ли това? Но ще и така. Тачи... Сега правилното ли ти го снимаш? Еба, мамата. Правилното го снимаш, какво ще трябва? Да. Ой, долу да чубай. И сега? Чакай, пак. Стисни. Воли ти барата? Тук. Стискам сега нещо. Снимам. Нямам един. Една минута видели ли? Долу да ще до сега има и повече. Ето, ако ще му падне ми някой. Що било? А? Чекам се. Айде. Катерина, Мария. Що се, уж ли ти степаш? Па у арена. Това беше отгоре. И що е пен? Различно много. Ти. Дава се. Тук палма. Чакай да разстъпя. И се не бурави. Зивра. Явно сега. Как зиврата? Айде се кажем, къде е зиврата? Що трябваше да го учиш? Кое? И какво? Ако да ти от запор, да шумат. Тук те тепат. Що? Кой да ми степа? Да ви. Ще ми степа да ти си забаваш съм, так ще изакат. Види го колко ти е слабо. Гледай се, що ще му се. Гледаме Никола шо купил. Гледай се, що ще му се. Кой Никола? Никола. Никола Никола шо? Бебе. Гол капа. Нема пари, се знам. Добре, изкочи. Ето, да стисна малко. Ми изкочи сега, не се заборавай при тия 2 Добре, минути ти защо? пише. Ето, си купна лакто. Ти чува забайдено си више. Толкова 1 минута ти пише. Ето, тук диалта. Иска ли? Доста. Ама ли? Мръчо ретардация. Къде е то?